Ne git başım bu snimam çocuk. Snimam snimam var. Evet. Pet ne gibi? Şipane yok ya. Şipane yok ya. Şipane mi bez snimam? Ne de prezere de? Ne de mi prezere de? Jsi skoro mohl nabrat, ty zbereš za prezervativ. A rád mi zatím chytá. A rád si chytá. Co jsi ty ne? A rád. Ale daj, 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 daj. Tam otřímo stalo. Daj. Co by to bylo? Padáme, brat. Popraj, že, brat. A verovám, Pepka, to plus. Ty durvíš. Sasečky, sani zecha negevi, tebe. Já řekl jsi, kde da BM tady. Dobrá, ale seriózno, seriózno. Já jsem... Seriózno, seriózno. Pe dobře, ty. Ne, seriózno, ale... Wow. Kupujeme, jak popravím. Pizza. Prost. Come on, let's go! Ale seriózno, i dva si kupíme tygo. Брат, не бисте ми да падам, чеку. 6 месеца ли съм бил играната? Сега сте стъпко. Сега сте, сега му бил. Просто на бата попълна е презент. Беше пепката, а не пепката. Да, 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 добре, добре. Имаш и ни пият, верно. Та ни пият, да. Верно, брат. А, брат, то не го ли видя, бе? Видях го и го стрелях, ако не видя. Първият път не го ли видя? Видях го! Това го стрелнах, ако не видя. Не видя. А, вече, аре, ги имам. Има пари за оръжие, има пари за всичко, вече, бе. Куба, купай. Да, купай, бе. Биде. Let's go! Купци! Но бил като си си помпата, защото е много имбал. Сега ще ръши, не? Набих му 8. Това е помпа, брат. Да не си кърча патроните нови. Пепка, защо помпата за... Да, брате, то ни взе нега, бе! О, ясно, че ще го вземе, бе. Това са безплатни. Арто лохак, майко да ви. Привей транк 4 и си... Аре, ако сме ли екстрал. А той го превъртял. Купреш, бе, бога. Трябваше да падаме, бе, бе. Трябваше да падаме. Води ми, падаме! Да, бе, брат! То с лохак, брат. Брат, той не може да си просто скам излезе да ми бе, майка, цеш. Тъпо, бан. Аре, кой, кой? Купуйте неге. Нямам пари за неге, врата. Е, кой пепката си купува, братага? А следващи имаме пари за неге, всичко. А, не ми ти следваща, нали? Следваща вече ги бием, бе. Го, го, го! Много ясно. Кире Боб. Съм в те не ме очакваше, но ме очакваше. Фак! Да, бе! О, имаш им в смока! Виж има какво прави, бе! А то като нинджа! Тяло боле! Е, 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 напих му 78! Му се игра с Дед Мороз! Брат, той има много слагерски... Падаше главата, бе! И шапката му се задържава в въздуха! Явиш, държи, можеш да му убиш корема, бе, явиш. Верно, прави всичко му задържа. Аре, аре, Иво. Аре, Иво! Щупи, щупи монитори ти, брат. Да не аз обзавеждане другия. И пеп... То си ви какво прави това тука. Да. Сега сега като си взедеш река едно да спи на снежа човек, Дед Мороз. Правиме ли го? Ай, ай. Ай, вече да купиха, бе, пета, бе, брат.
Аз съм снайпер. Абе, ти не ги ги бърш. Тази игра трябваше да бие, ме. Кой не са на обърнали, не са на обърнали. Не, не, не. Да, е, отправе се на 3, не са ни обърнали. Дали са ни само 7 рунда подред? 8. 8. Само 1, 2, 3, 4. Само 10 рунда подред са ни взели. 9. А Крис е сега в смок. Един снегев! От нашите земи. Брат, това беше в смока! Брат, винаги са в смока, брат. Как си в смока, бе? Аз в смок точно го разстреляха с върти карта, брат. Да, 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 брат. Той ще знае, че съм там. Убията, ще го убията. Един в хладилника имате. Един е в хладилника. Дай, Белко, ти си. Тук в хладилника. Разби го, бе! Разби го, бе! Той беше с снегев! Я го репортнете това, брат. Лево дясно да не ти е. А, те! Снова, брато! Сам за живота. Колко кръв е тоа? Дясно. Как се казва? А, той е... Амбрелата. Мълъла. Зад него губи. Ляво губи. Зад... Ляво, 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 ляво. Не, ляво, брат, дясно е! Оооо, вземи негъв, вземи негъв. Вземи негъв се. И негъв. Няма взема негъв. Аре, брат, аре, вземи негъв. Няма взема негъв. Ще игра с мак, да. Айде, къмбък! Брат, много яко ми секнахме къмбъка, дали не ми стана тук? Не сигурно. Го, го, го! На нас ни стана тъп, човек. Като ще се надъхани, брат. Бе, се тук гледам да играеш. Са тъп, те са. Тук са. Ще трябва имам смок, брат. Винаги имам смок. Вляво, вляво сме. Чакам, брат, да се излезе от смока. Я само чакам. Чакай, аз съм за смока, аз съм за смока. Ма аз съм от друга страна смок. В смисъл, където и да е, прошу ме, бе, майк. Ма, сърбен, няма го, брат. Верно, резем за лъжи си. Аре, къде, бе? Как гледнаха там, нямаше никой. Да, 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 ба, те топ през смока. На ходилник един. Боби. Един е в ходилник. Бамът се, бамът се. Помогли него, помогли него. Аре, майна. Escorting hostages. Стой, стой. Това ще го надигра, ще го надигра. Ти ми мърташ, бе. Бобе, скалаш. Къде беше пацан, тука? На ходилник. Добре. Хладното помещение. Аз ти казвам, те имат хакер. Абе, този заложник и миналата игра беше на там, на това място. Да, аз някакво тъкмо стигам до край, някакъв пресмока му убива, брат. Той лохаква, брат. Брат, сеш се, той... Аз толкова време се забавих, така заобиколих. Нямаше как да знае, че долу там, брат. Той просто е чеквал лонга и ходи. Да, ама някакво аз бях толкова много време, може да съм минал за града, брат. Ето пак. Чеквал умър да и ходи. Ето педерация! Майк шел, цигани е просто. Има някой да мога май, внимайте. Малко коридор ще трябва да има някой. На капите има един шкрит, още има капите. Един на много малко ме. Аре, то не се ли флашна, един 10 кръвата, 20, аре. Един на много малко ме. Имаш още един тема, бомби 100%. Големия заложник. Е, отцелих го на 15 кръв е това. Един е на 15 кръв, ще го вземете. Дясно. Хладилника е на 15 кръв. Лаво. Е, тако беше някъде на 15. Право. А то последно тъде. Браво. И то лев, нали? То лев, да. От... някакво от 12 на 3 стана... 14 на 12. Тука ботовете са безполезни, бе. Да, между другото, са жалки и просто ръжка, брат. И само... Ако искаме първо бота да дойде, е, дева. Тук ще влезе, бе, този тъпи лоха, как е. С нас пит хак, ем хак и всичко. О, ме беше, чакам. Смолка ли? Зад смолка. Той просто отива винаги и удря смолка, бе.
Май да не в смок, май да не в смок. Аут снайпер Wonga. Аре, дайте да не го, да не минаваме Wonga, защото ще минаваме. И май, ето, ето смок трябва ми. Браво е! Да, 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 то ме чака, брат. Гляд другите двата заложника, взимайте го и бягай. Билка, вземи да. Заложника е. Смокнах два пъти това. Взимайте заложника. Браво. Аре, ние сме, ние сме, ние сме. Заложника, че. Браво е. Стана, бе! Пошлах да снимам клипче, брат, и ги къмбахнахме, да. Даже заснех той дето и му гръмна главата, брат. Трябва метна един дикой да си взема граната. Аре, ти кой че? Ти кой е? Ти да са пущани много спорни. Още един още. Кога кажем? Ръбеш то. Един е излял отзад. Един е излял отзад. Да, бързо, взими заложник. Взими заложник. Взими заложник. Ще не за бог за тебе. На 5 кръв. Аре, вече ме. Минай през смок. Аз чекна първо ли тук. Той тук ама е в смок. Не, да. През гаража направо. Зад вас. О! Пич! Изи, бата! Дигнах мукета. Пак ли е? Стига си дигал, бе, брат. Айде с пометим изи. Изи, бич. Затвори, бе. Изи! А зато ще не му мръдна от мъга, бе. Да. Бре, то ми спами чата, брат! Напроги. Follow anyone, bitch!